Здравей, България! Продължава с Георги Георгиев и неговата рубрика «На твоя страна». И сега за първи път в ефир. Първи резултати от изследванията даем ли второ качество храни в сравнение с други европейски държави. Находте сега Георги Георгиев. Добро утро и от мен. Все по-близо сме до отговора на въпроса второ качество ли са храните, които достигат до трапезата у нас. Именно за двойния стандарт при храните. Има ли го и в какво се изразява, ще говорим днес в «На твоя страна». Експерти от Агенцията по храните вече навлизат в най-важния финален етап, който е най-сложен и отнема най-много време, а именно лабораторните изследвания. Затова и аз се намирам в една от лабораториите на Агенцията по храните, където само след секунди ще ви покажем как започва изследването на млечните продукти. Една от петте групи, които ще бъдат подложени на сравнителни анализи. Именно и тези изследвания финално ще покажат има ли разминаване между качеството на храните, които се продават в търговските обекти у нас и тези, които можем да купим на европейския пазар. Например, в големите търговски обекти в Германия или Австрия, например. Именно оттам бяха закупени и проби от над 30 продукта, които ще бъдат подложени на всякакъв тип изследвания и в България, за да се покаже има ли двоен стандарт, двоен аршин. Знаете, бяха закупени продукти от 5 групи. Шоколадови изделия, млечни и месни продукти, сокове, безалкохолни напитки, както и храни за деца. Всеки един от тези продукти ще бъде сравнен. Всъщност вече беше сравнен по етикети. Ние ще ви покажем всъщност има ли разминаване в информацията, която четем на етикетите на продуктите, закупени у нас и тези на Запад. Освен това, ценови анализ, а сега започва и най-важният, финалната права, лабораторни изследвания. Гледайте! За да проверят има ли двоен стандарт, експертите от Агенцията по храните пропътуваха стотици километри. Закупени бяха 32 продукта от магазини у нас, Германия и Австрия. Всеки един продукт, който ще се подложи на сравнителен анализ, първо се завежда тук, в тази приемна на Националния център по безопасност на храните. Има едно условие, че ние не можем да накъсваме хладилната верига. Добре, да покажем как се съхраняват. Както виждате, те са в отделни пликове. Съхраняват се така, че нали, да не се смесват. Събрахме проби, които се продават на българския пазар и които се продават в другите страни. Това, например, е маскарпоне или йогурт? Да, това е моцарела, най-вероятно. Преминаваме в лабораторията, където се извършват самите изпитвания. Изпитванията трябва да потвърдят състава на всеки продукт, изписан на етикетите. През последните дни експертите сравняват именно какво пише на опаковките на всички групи храни. Колко е сухото вещество, колко са мазнините, каква е енергийната стойност, колко е протеина. Разминаване не беше установено. При един от продуктите, който е закупен в другата държава, там има високо съдържание на сол, но там традиционно консумират такова масло. Сега екипът на професор Христо Даскалов ще провери има ли и други разминавания. Тестваме млечни продукти. Показател по показател. От групата на млечните продукти на сравнителен анализ ще бъдат подложени 9 продукта. Масла, маргарин, кашкавал и различни сирена, включително моцарела. За да можем да направим едно ефективно изследване, трябва да хомогенизираме пробата или голяма част от пробата се превръща в една еднородна маса. В случая какъв е този продукт? Ами това предполагам, че е моцарела. За да са максимално обективни резултатите, всяка проба е маркирана със специален код, без да се знае какъв продукт стои зад него. Колкото по-малко знаем за пробата, за нейния происход, откъде е закупена или всички тези подробности, толкова по-добре за нас. Добре, да започваме лабораторното изследване. Първо подготвяме пробите за изследване и измерваме всяка от тях. Ето слагаме толкова проба. Имаме 34 вече грама. След като е ясно точно колко тежи пробата, можем да измерим водното съдържание и сухото вещество във всеки един от продуктите. Изсушаването се случва при специални условия, температура. При висока температура. Трябва да спадне температурата до стайна температура, за да можем да продължим и с измерването. След като температурата се понижи, измерваме съдържанието на протеина. Взимаме пак от подготвената проба. Виждате ги тези големи проветки. В тях се внася точно определено количество проба. Ето виждате как се променя. Сега вече ние ще изчислиме по една специална формула, която ще ни даде вече какъв е процента на протеина. След това измерваме и количеството на мазнините в пробата. Това е бутерометър, който е специално разработен за изследване на сирена. Тази по-светлата част
вие виждате, всъщност това е мазнината, която е имало в пробата. За да се измери всеки един показател са нужни няколко дни. След това ще стане ясно и доколко информацията от етикетите съвпада с резултатите от лабораторните изследвания. Това е целта на задачата. Да видим, че това, което се продава на нашия пазар и това, което се продава на пазара на другите страни, всъщност е едно и също. Дали е така, ще покажат сравнителните тестове на пробите. По-важното, ще стане ясно второ качество ли е храната, която достига до трапезата ни. Какво показват първите сравнителни тестове? Темата продължаваме с доктор Камен Николов от Агенцията по безопасност на храните. Добро утро и на вас. Добро утро. Да кажем, всъщност намираме се на финалната най-важна права, лабораторните изследвания. Какви други два етапа минаха до този момент? Да, наистина вече сме на финалната права, но до сега беше направил сравнителен анализ на етикетите, т.е. бяха сравнени етикетите на продуктите от България и продуктите, които бяха закупени от Германия и Австрия. И бяха разпределени всички проби в съответните акредитирани лаборатории за анализ на отделните групи продукти. Сравняват се и цените, освен всичко друго? Да, ще бъде направен сравнителен анализ на цените, но това не е моята компетентност. Има хора, които ще направят такъв анализ. Да кажем обаче от вашата компетентност сравняването на етикетите и на основните характеристики в продуктите, закупени от нашите търговски обекти и от тези на Запад. Има ли разминавания? По отношение на етикетите няма съществени различия. Единствено е в една от безалкохолните напитки. В България тя се прави с фруктозо-глюкозен разтвор, а в Западна Европа с захар, но това беше добре отразено на етикета, т.е. няма разминаване по отношение на представянето на етикета. Предстои анализ на всички продукти и вече този анализ ще ни даде възможност да направим заключение за съответствието на аналогичните продукти от Европа и от България. В ущърб на потребителя ли е това разминаване в съставките? Не, все още не мога да кажа това нещо, защото трябва да се направи крайният анализ. Не са готови всички анализи. А по отношение на другите групи продукти, там има ли разминавания? Къде най-често има засичания, къде има някакви дори несъществени разминавания? За сега не сме открили съществени отклонения, съвсем минимални са в органолептика, в някои от показателите по съдържание на сол от някои от продуктите, но това не са крайни резултати, трябва да изчакаме всички анализи да бъдат направени и тогава ще можем да направим крайният анализ. Тези разминавания в кои от групите продукти са? Говорим за 5 групи продукти. Едно от разминаванията е в местните продукти, а другото е в безалкохолните напитки. При местните продукти какво е разминаването? В количеството сол. Тук е в полза на българския продукт. По-малко е солта за сметка на по-голямо количество сол за продукта, който е закупен от Европа. Тоест може да се окаже, че ядем и някои по-качествени продукти. Определено. Да кажем сега следващият най-важен етап. Какво включва той като дейности? Всичките продукти вече са разпределени по лаборатории, нали така? Да. Крайният резултат ще бъде един анализ, който ще бъде направен от работната група за всички групи продукти, след като излезат официалните резултати и на базата на след тези резултати ще обявим официално има ли съответствие, няма ли съответствие, какви са разликите и съответно ще бъде направен и здравен анализ, т.е. какво е отношението на тези евентуални разлики към здравето на потребителя. Да кажем и, че лабораторните изследвания трябва да потвърдят или съответно отхвърлят това, което пише на етикетите. Сравнителният анализ в лаборатории се прави с цел потвърждаване на това, което е обозначено на етикета, но това вече ще може да го кажем след като бъдат завършени анализите. Има ли разминаване? Кога ще стане ясно? Ние сме си дали амбициозния срок до 22 юни. Това да бъде направено и се надявам искрено, че ще бъде спазен. Тоест остават броени дни до периода, в който ще разберем има ли разминаване между качеството на нашите продукти, тези, които са закупени от нашите магазини и тези, които са закупени в Австрия и Германия. Благодаря ви много за това участие. Очакваме и вашите сигнали и предложения за теми. Виждате изписани имейлът и фейсбук страницата на рубриката На твоя страна. А сега Здравей България продължава. Благодарим ти.